Привет от CatPoint. Днес ще разгледаме Toolspace в Civil 3D. Това представлява пространството, което по условия, когато инсталирате Civil 3D, се намира в лявата част, прозорчето Toolspace, което може да се включва и изключва. Когато застанете на Home секцията на Ribbon менюто, имате голям бутон Toolspace, който може да приема две стойности, включено и изключено съответно. Отделните секции на Toolspace, това са Prospector, Settings, Survey и Toolbox, също могат да се включват и изключват от ето тези подбутони. Когато цъкна на първата на Prospector, вижте как той изчезва, и когато натисна отново Prospector, той се появява, така че те също заемат включени и изключени функции. По отношение на какво се състои Toolspace прозореца, да разгледаме само първите две секции, които са най-важните в Civil 3D. Това е секцията Prospector, където са отделните обекти, които ние създаваме в Civil 3D, и секцията Settings, където са стиловете, с които тези обекти се представят. Съответно, примерно за повърхнината, за обекта повърхнина, той може да има, нали, тези стилове на повърхнина, които са заредени сега в момента в Toolspace Settings пространството. Това зависи от шаблона, който е зареден в момента, и също така този Settings прозорец ви показва и още други неща, не само самите стилове на обектите, както и етикетите, с които тези обекти биха могли да бъдат етикирани. Примерно за повърхнина, това са етикети на хоризонтали, етикети за наклон, етикети за кота и така нататък. Така че това са двете секции, които ние можем да разглеждаме, Prospector и Settings, нали, в Toolspace. Отделно в Toolspace, ние, когато застанем в Prospector, имаме най-горе Active Drawing View, и когато сме на Active Drawing View, виждаме конкретния обектите, които са в конкретния файл. Тоест, сега в момента ние сме отворили Drawing 1 и всъщност виждаме обектите, които са в тези Drawing 1. Нека да си заредиме такива обекти. Примерно ще вкарам две повърхнини, които са примерно теренна повърхнина и проектна повърхнина. Кажем, първо ще вкараме терена, okay. И след това ще вкарам проекта, okay. Проекта съответно ще дам друг стил на показване. Сега в момента и двата обекта, повърхнини и проект и терен, имат теренен стил на показване. Ако покажа проекта и дам десен клик Surface Properties и смена стила да не бъде теренна повърхнина, а проектна повърхнина, и дам ОК. Всъщност самия обект проектна повърхнина ще стане вече с стил, който е теренна повърхнина, докато другия, който е терен, всъщност ще си остане с кафяви хоризонтали, така както го направихме в началото. Тоест двата обекта сега в момента, обекта проект и обекта терен, имат два различни стила и затова те се виждат в различните стила. Ще промена стила на проектната повърхнина, като мога да го направя или от тук с десен клик Edit Surface Style върху Project, или върху обекта проект, мога да вляза в неговата проектна повърхнина и примерно да скрия триъгълниците. Окей. Или друг начин за скриване на обект, примерно виждам, че имам наклоните на повърхнината, мога да отида в Settings, в Surface Style, и когато отида на проектната повърхнина, десен клик Edit, мога да вляза отново в стила проектна повърхнина и да изключа, примерно, тези стрелки и да дам ОК. Така че два начина. Или през обекта, който се намира в Prospector, или през стила, който аз знам, че този обект има, съответно проектна повърхнина. Друго нещо, което може да направим чрез Toolspace прозореца, това е в различни проекти ние можем да вмъкваме и измъкваме такива стилове. Примерно, тук имам чертежа Drawing 1, за по-голямо улеснение ще го запиша като
го запиша като примерно Civil Model 1 Save. Той вече ще си има собствено име, нали, Civil Model 1. И ако дам един нов файл, който го кръста съответно Save на същото място, само че ще бъде Civil Model 2, и му дам Save, практически този втория модел мога да му извлека да извлека стила, който се намира в Civil Model 1, който е проект на повърхнина, да бъде същия както в Civil Model 1. За целта ще вмъкна една проектна повърхнина в Civil Model 2. Okay. Тя ще бъде с стил проектна повърхнина. Съответно, в този стил проектна повърхнина вижте как имаме триъгълници и стрелки, а пък в Model 1 нашата проектна повърхнина е вече променена, нали, да бъде само с такива проектни хоризонтали. И бих могъл да отида на секцията Settings, само че не на Active Drawing View, т.е. няма да виждам само текущия модел, а бих могъл да дам Master View, така че да видя всички модели, които са заредени сега в момента на заден план. Т.е. когато отида на Civil 1 и дам Master View, всъщност ще видя двата модела, Civil 1 и Civil 2. И ако отида на секцията Civil 2, там където ми е вмъкната проектната повърхнина с този стил, и извлека от Civil 1 стила на повърхнината, взема проектна повърхнина и го вмъкна тук, програмата ще каже, че вижда точно този същия стил в Civil 2 модела, и когато му каже презапиши се отгоре и му дам ОК, всъщност тук ще изчезнат тези триъгълници и хоризонтали, защото по този начин взимам стила, който е настроен на проектна повърхнина в Civil Model 1, който няма триъгълници и стрелки, и го замазвам отгоре върху Civil Model 2. По същия начин бих могъл, примерно, да копирам този стил, примерно този стил мога да му дам Surface Properties, да вляза вътре в тези Surface Properties и да дам Copy Current Selection, да вляза в нов стил, който се нарича проект на повърхнина Copy. За подобрение ще го кръста проект на повърхнина 2, който включва триъгълници и хоризонтали. Нали, мога да дам триъгълници и хоризонтали. Окей. Окей. Така че да го направя, само че включих съседното, което е цветовете на стрелките. Ще върна само стрелките. Нали? Така че сега в момента всъщност в този файл, който е Civil Model 2, аз имам два стила, които се наричат за проектна повърхнина, които се наричат проектна повърхнина само и проектна повърхнина 2, който е съседния стил. За целта малко ще разширя Toolspace-а. Имам сега в момента проектна повърхнина 2 и мога да отида в Civil 1 и да извлека тази проектна повърхнина 2, да я имам в този файл Civil Model 1. Тоест, в момента, в който взема този стил и го провлача ето тук до модела, мога да го добавя в модела. Сега в момента ще имам в Civil Model 1 Surface Style вече и нашия проектна повърхнина 1. Мога да цъкна върху проектната повърхнина, десен клик Surface Properties, и в този случай всъщност да добавя новия стил, който аз добавих от съседния файл.
така че мога да, с провлачване да добавям съществуващи и те да се записват отгоре върху съответния обект, който има този стил и да се променя, или да добавям нови, като то се добавя в списъка и на по-късен етап мога да смена стила на съответния обект. Така че Master View всъщност ви показва такъв начин, с който ние може да извличаме дадени стилове от един модел в друг модел. Това обаче не означава, че можем да направим абсолютно същото в ето този проспектор. Примерно, ако отида в проспектор също има Master View, който ми показва Civil Model 1 и Civil Model 2, но не мога да взема даден обект от модел 1 в модел 2. Примерно, в модел 1 имам и двете повърхнини, а в модел 2 имам само проектната повърхнина. Но не мога да взема терена от модел 1 и да го добавя с провлачване в модел 2. Тоест не мога да отида в там, където ми е модел 1 терен, да го взема и да го провлача в модел 2. Това няма как да работи. Това важи само за стилове и за лейбъл етикети. Нали, това, което се намира в секцията Settings. Това, което обаче мога да направя в проспектор, е да използвам ето тази опция, която се нарича Data Shortcuts. Мога да отида в секцията Model 1, където имам двете повърхнини, нали, проект и терен, и мога да кажа там, където е модел 1, отдолу имам Data Shortcuts и с десен клик върху Data Shortcuts мога да задам Set Data Shortcuts Project Folder. Това е задаване на проектна папка. Първо обаче трябва да направя New Data Shortcuts Project Folder, така че да създам съответната папка, т.е. сега в момента в тази директория създавам проектната папка, която е примерно Surfaces, защото примерно искам да добавям повърхнини вътре в нея, така наричам Data Shortcut папката Surfaces. В тази папка Surfaces мога да кажа Create Data Shortcut Folder и съответно да кажа в Surfaces бих искал само че не на модел 2, а на модел 1 да ми е текущия модел, и тук мога да кажа десен клик Create Data Shortcuts. Програмата ми открива двете повърхнини, които имам в съответно Civil Model 1, и ако кажа бих искал да взема терена и терена да влезе като Data Shortcuts в тази секция, вече имам копия на този терен, който е в Civil Model 1, в секцията Data Shortcuts в терен. Мога да отида в Civil Model 2, ето тук, където нямам теренната повърхнина, имам само проектната повърхнина в този модел, и мога да кажа този терен бих искал да направя референция вътре в Civil Model 2. Когато дам Create Reference, програмата ще ми каже ти ще направиш референция на терена със същото име терен, със същия стил теренна повърхнина в Civil Model 2. И в момента, в който задам ОК, всъщност в този Civil Model 2 ще имам повърхнината терен. Както виждате обаче, имам и една иконка ето тук, която ми казва, че този терен всъщност е референция на референция, която гледа към Data Shortcuts. А Data Shortcuts всъщност гледа към файла, в който е направен тази повърхнина, който е съответно ето този стил терен. Така че ако отида примерно на Civil Model 1, отида на Surfaces терен, посоча този терен, кажа Select, така че да го покаже, и кажа редактирай повърхнината, и примерно мога да кажа да кажем
редактирай точка, която да мога да, да отместя. Примерно бих искал да визуализирам точките и бих искал някоя точка да я отместя. Мога да кажа съответно move point. Мога да взема ето тази точка и да й задам някакво ново положение, така че тя да си промени съответно геометрията, тази повърхнина. В същия момент тази повърхнина си променя геометрията тук и понеже тя е такава реферираща ето тук, ако отида на терена, който е в в това, мога да кажа синхронизирай съответно повърхнината. Всъщност аз трябва да запиша този файл, нали, понеже обектите се предават през файловете, трябва да запиша Civil Model 1 и отивайки на Civil Model 2, автоматично ми светва, че тази повърхнина не е синхронизирана сега в момента и когато дам синхронизация, автоматично вече повърхнината има новото положение. Тоест, тук имаме възможност самите обекти да ги копираме от даден файл в Data Shortcut, записвайки съответния файл, този Data Shortcut светва, че има някаква промяна с него и вече съответните рефериращи обекти може да бъде в Civil Model 2, в Civil Model 3 да реферира този терен и той може да се подновява. Докато иначе в Settings, в Master View, ние извличаме такива стилове, които са в съответните файлове през този Master View. В Prospector през Master View това не може да стане, трябва да се осъществи през Data Shortcuts. Така че ние в това видео разгледахме как може през Toolspace в Master View да се копират в секцията Settings стилове от един файл в друг файл, а през Prospector, не през Master View, а през Data Shortcuts да се копират обекти в един файл в друг файл. Така че надявам се да е било полезно за вас и да го използвате във вашата практика. Благодаря ви!